Ем да, хора, здравейте, аз съм Крафт Разбеге и както се прочели в заглавието, това е фен среща, която аз ще направя. Глупости говоря, хора. Фен среща, която аз ще правя. Да, ще има фен среща на нея праз. Това е една година пакта. И то не баш фен среща ми. То фен среща, ма не моя. Ще има доста яки работи. Не съм много запознат. Не съм нарочно запознат, защото исках да ми е интересно като отида, не да знам всяко нещо кога ще бъде или какво ще бъде. Не знам дори дали е казано, не съм се интересувал, отново казвам нарочно, но в момента на екраните ще ви се изпиша информацията, за да... Да. И разбира се, можете да дойдете, ако искате, да се видиме. Аз ще бъда там от началото до края на деня, т.е. от 11 до 7, аз ще бъда там. Входна такса е 3 лева, ако имате родител с вас, той влиза безплатно. Не става въпрос за родител, да. Аз бях Крафт Разбеге. Вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа и елате да се видим, защото това ще бъде епично. Входна такса 3 лева, Mixtape 5, НДК, събота от 11 до 7. Да. И чао, хора!